значение. Това е кисело мляко, което Жужацки обича. Сега ще бръкне слапата вътре. Ето. Ето, Вики много внимателно, тати да не стресне. Разсейва се. Сега ще бръкне пак. Опаля. Ей, как се яде кисело мляко от чашка. Ах, златна ти. Красавица. Стига с това. Вече все едно, че като еякулираща крава си. Олито и се записа, което говориш. Ами... Ще го изтриеш. Нямам начин, нямам такава програма. Ама стига с това, бе. Всичко се записва. Не става да се... Вече е ужас, ти кажеш. Не мога изпратиш на най-смешните домашни животни на планетата, защото ще пуснат само дявол. Няма да пуснат котката. Никога не рискува, нали? Предпочитате да се излежават. Котката не е интересна. Ах, как си взима миличката. Абе, стига вече ти казвам с това, бе, направо потрес ме, нещо има в тебе. За какво става дума? Гледай котката си, снимаш котката, не мен. Еми ти класи. Стара котка. И вече ужас ти казвам. Жужи, ще изям лапичката. Ах, сладка ти. Ах, каква нежност, Боже. И не може да бъде това. Така грация. Ама смешен човек. На моменти ми взимаше къла просто. Аз мисля, че на моменти си иска да си на място на Жужи. Изобщо глупости. Тук са мали. Смешни си. Били, те ще ни хванат. Изгубиха следите ни преди дни. Сигурно ще преследват облаци прах в земите си. Близо се. Това там не е ли прах? От вятъра е, приятели. Няма нищо. Ах, сладка Жужа. Господи, Боже, свободи. Били. Ела да видиш сайта нови, какво изглежда. Да кажеш... Не, бе, това не е нови. Какво? Новия, колко пъти го смениш? Чуй да кажа ли, застрелял го е. Разруби гроба, ако не вярваш. Господин Мърдъл, ясним от седмици. Конята са уморени. Защо не се върне? Гробът е пресен. Изкопане преди броени часове. А ако искаш да се откажеш? Добре, но аз тръгвам. След... Кои нещи? По разкази от криптата Уилям Н. Гейнс. Сценарист Франк... Оли, не ми пресичай, моля те. Режисьор Ричард Донер. Трябва да си в интернет. За сайта... Question. Малко нещо ме нафокус. Това ли горе ли се види? Не. Ето на фокус е това, не на фокус. Оли, не пресичай, моля те. Какво е пояси? Не се зачупа. Той седи тук да ме. Нямам, нещо не се е загубило. Това наистина е разкошно.
котка да ти бърка и да си яде киселото мляко с лапичка. Само дето лъжичката не иска да се вземе с нея. Предпочита по котешко. Здравейте! Храна и нощувка за два коня. Ко беше това? Това май сме забравили. Годни, те са три различни разходи. Жужи, Къде е другият? аз другата лапа. Откъсна ти от млякото. А? Не може да се откъсне, явно наистина, и понеже има захар. Ама те Чакай, бе... ела. Здрасти. Ти ли си Куинтейн? Чакай се още, ще не чакай. Вие ли Куинтейн? И ти ли ме? Е, Предизвиквам те. Чакай се малко на мен да даде. Ти ли ме преследваше? Дай малко на мен. Томас Макмърдон. Чакай да. Тексаски малката Дай не само сме. езика си. казват, че си... Не сме. Ай, ще падна. Леле, вие ще го уморите, бе. Ей, къде Аз си? така чумя за кисело мляко. Да? Ами тя и малката иска се, не си само ти. Хайде, леки, леки, леки. Ано, Томи, се, на теб. стреляй. Страхта от мен. И знам, че те страх. Има и страха. Много толерантна и много ли отстъпваш. Да видим до кога. Хайде, излезвай, тъй край. Приключи. Айде и ти, ако не си на всеко гърне по това, няма да бъде. Ма това иска.